И здравейте хора, днес ще видим Момо. И тук Спайдър Роби е с много пистолети. Имам и още неща, ама те са скрити. Спайдър Роби, ти си ми оставиш ли на оръжие да го стрелям? Не. Аз само те ползвам. Ами ще ме убий. Няма, аз ще ползвам. Мене може ли да ме убий? Той иска мен да убие. А? Той идва тук, не знам по каква причина и аз дойдох да ви спаса. Ще изкарам главата, ако ми дойдеш, бе. Папа! Идва. Не, страх от този. Идва, бе. Тапак! Видял. Ако не дойдеш, ще се застрелям. Идвай! Аре, идва, бе, тапак. Идва, чуеш ли музиката? Идва. Идвай! Аре, идва. Спайдър Роби, Момо, аз се прибирам. Идвай! Не ми страх ме. Оба, ще го победиме, бе. Стой там, аз ще се би. Той е смъртен. Не, Спайдър Роби. Не, Спайдър Роби. Спайдър Роби, ставай! Махни се от тук или ще те убия. Идвай, бе! Ела, само искам да те омагиосам. Не бягай, трябва да заключим. Той да не избяга. Какво Спайдър Роби? Ще го победим! Виж, имам тайно оръжие! Опа! Искаш да ти покажа една тайна. Знаеш ли кой е супергерой по тази маска? Станислава. Да? Кой? 3, 2, 1. Виж кой е под маската ми. Вики! Точно така. Мазаш, не мога да дишам в нея. Гледай сега, гледай. Гледай сега, ако ми правя. Точно взимай. Сега гледай как ще го ударя. Тай палка на майка ти дай пал. Майка ти дай пал. Потихо. Ти по-майка ти пал. Кой искаш бе, педал? Тя ме ли е, педал? Тай палка се. Опси. То бяло е! Вики! Лайда, той бългаза! Той бългаза! Добре, оставям ви. Иначе ще Ще се върна за вас. Той ударя? Знаете. Ладно, майка ти да е бал, бе! Не псувай. Дай ми маската ти. Си шовела. Я гледай сега, гледай.
Знаеш ли нищо на този жезъл? Дай ми го веднага! Махай се от тука! Махай се! Спайдър Роби беше до тук. Какво ви казах? Момо винаги се връща. Я! Мамо идва! Може да го псувам, мамо? Не. Аз присъем. Няма като дойш го напсувам. Няма. Ти мамо и бинта пак ще дойде тук. Так, гледай как ще го наколко. Аз го бия. Тиля, мамо, тай пауза. Тя ме бе, сега ще изкарам пистолета. Сваляй маската веднага, Сваляй, Митко! Карай на мамо! Махни се! Дойде за теб, направил съм го лош! Ние сме слуги на мамо. Ние сме слуги на мамо. Следите. Тиля, гледам, аз съм по-голям пръска от тебе. И чакам да видя мене. Абе, ей! Най-накрая успях да забавя времето. Сега искам само да развалят проклятието. Искам да щупите маската, Вики и Митко. Вие сте пикнатите, вие можете да я щупите. Щупете маската и унищожете ми проклятието. Искам най-накрая да бъда свободен. Моля ви! Долу маската! Долу маската! Много е страшното. По-добре мога да ме убие, отколкото да сме живи. Обаче, когато ми махнат маската, не става добри неща. Когато я махната, ставам лош. Става лош. Дай. Не, чакай. Не, дай му слагай. Няма. Не, моля те. Нали не те беше стига? Хвани него хвани. Ние сме ти слуги. Не, момо.
Дай просто. Какво да правим? Какво да правим? Не издържам, върнете ми маската, моля ви се. Вики, Митко, дайте ми маската, трябва да ви се подчинявате. Какво се случва с мен? Ще махам. Не, ще трябва да се тръгна. Не издържам. Няма. Не дей! Няма. Yes. Не, моля те! О! Моля те. Какво? Те служа? Какво? С маската ми ставам лош без нея. Не мога да я сложа. Не ми го дава. Магическа сила не ми дава да я сложа. Трябва да щупа тези маска, моля ми се. Не, моля те! Страх му е. О, той стана добър. Не, Викто! Не, моля те. Знаеш, ако мога ти даде да пипнеш езала, ти повече няма да му бъдеш слуга. Това е вярно, нали, мамо? Не. Да, това е вярно. Това е вярно. Не, моля. Кой иска маската? Няма ли някой да вземе маската? Искам да видим кой ще вземе магическата маска, която ще развали проклятието за Момо. Ако Стелю не вземе маската, Момо ще остане лоша и ще го убие. И аз ако се сложа става, може да искам да го убия. Какво искаш? Какво ти проблем искаш с мен? Ти не искаш проблем с мен. Ти не искаш? Да, маската! Няма. Аз да му... Стено, нали не харесваше Момо? Ще искаш да махнеш проклятието? Да не искам да махна проклятието, защото... Момо, казвай веднага какво искаш. Няма да се бия с теб. Махай се от тук. Само Спри! искам да разваля проклятието Не. и да стана Не. нормален Не. човек. Не.